тука е топ, пак за да се изчисти. Нека ти не забрати. Ето, давай сега топи в който цвят искаш. Ого! Кучница! Има и сега.
седло. Или конче, това е конче, бе, знам конче. С седло, слепката не е да мога да бъде. Какво е това, бабо? Алиска, какво е това? Миш? Миш, Алиска? Али, виж, е това. Е това, къде ни? Е това, какво е? Лъв! Не, нищо не разбирам, а я. Ани, ето ти какво е. Кончета. Кучета. Това е лъв. Очевидно. Ни, е риска още малка. Нищо, ние за това не правим. Да, ето е. Това е да се забавляват материала. Да се забавляват. Ти знаеш ли буква? Не, да. Моята буква знаеш ли, ако я? Гръз, знаеш ли? Я да видим. Това е буква, знаеш ли? Това е моята буква. Това е точно не за баба ти, това е моята буква. Това е на Рени буква, не е моята буква, е Р. Я ли? И двете имат една. А е тази буква на кое? На кое е тази буква? На баба. Тази на баба, е Р. И на Рени, и на баба е. Тази на Ники и на мама Наня. Да, могат си много. Близи буква. Той е големия филм. А, той е от участниците при нас до вечера. И просто е дошъл по-раничко да ни прави на вас. Вече има. Да, имаме. Аз видях адреса и не знам защо в този момент ние къде отиваме и към дата исках, което е дали там от Дудук в първата ли? Да, първата. От Дудук в първата пряка и какво отиваме не исках. Точно това. Не, кажеш на телефона от цар Симеон. А преди това обиколихме квартала, защото от Дуков, от Дърковката, като влезеш, да се влезе по тук наляво. И обиколихме квартала и ни оставим на Искър, където му казах. Никъде, тук нещо не ми е познато, ама вие ще го намерите. Как няма? И тръгнахме за Лиска и две преки бъдях. Да го намерим. О, ти си избра белия цвят, браво! О, не, това е много. Това е много. Ето, от тук си взимай белечко. Стига толкова. Това е хубаво, като пръстиш толкова. Ето, като слушай. Не така, че ще се нацапа всичко, но така не се прави. Вижте, сега ще покажа една магична игра. След това. Малко си тръгваме. Не, чакайте да ви покажа една магична игра. Айде да спрем малко с рисуване. Най-магична. Много си изцапи. Чакай само така. Чакай малко. Чакай да го измече. Сега ще се измием. Чакай първо да се изцапаме още по-хубаво. Така само да изчиста ни спитам. Ето тук има една. Кърпичка. Ела. Е, сега ще. Ние ще продължим да цапаме. Добре. Трябва да махнем новото наслоено. Наслояването, защото тя е просто нещо. Чакай. Ай, ние
ръка. Ето, художник без петна. Да, за къде? Ние трябваше да предвидим нещо за художествените ни въртващи така стилчица. Медали ли се върху? Медали ли се върху? Не, масна си лицовката. Как си, че е да си мама, аз като на тези трябва. Да, ти сме ти как е, с маслото. Това е, ще ми баба с моя. Коя красавица за клипи, баба? Е, баба, не е леля. Това е леля. Какичка е за пред камерите? Бабичка. Ама ти още ли? Няма смисъл. Те помага ли спреш? Ще бъде игра, сега игра да бъде. Не, това ще е просто един опит, който е много приятно. Сега ние ще направим с Алиска един опит да видим какво се случва с цветовете. Знаеш кой цвят кой е? Кажи се, че може да мамо. Така. Ти знаеш ли кой цвят кой е, Алиска? Ето това, например, знаеш ли какво е? Ето тук, да, сега. Не, пак ще рисуваме, обаче имаме нова система за рисуване. Сега ще покажа. Да, много е напълни. Не се спрямо. Нещо няма, че дърна. Не, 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 не. Добре, и сега ще ми остане. Тя потопи лъвчето. А, лъвчето ли? Не е лъвчето. Това е готово. Тук е по-късно. А, дай да ти пиша. Повече не бей. Добре, сега искаш ли да знаеш ли какво ще направим? Той, че много ти се занимава и затова ще започна аз да ти разказвам сега. Това, което правим е, че ти си вземаш една ченка, е тази, и ще си говорим за хубавите цветни бои. Коя е тази боя? Знаеш ли? Тъм само малко, да. Спомняш ли си този цвят, как се казва? Виж, сега ще направим една магия с цветове. Топваме четката, слагаме тук, топваме четката, хоп, уа. Чакай сега така. И след това вземаме друга четка. Ето тази. Топваме, хоп, уа. Как се разлива? Хоп, е. Я пробвай. Пробвай. Уау! Тя пробвай пак. Yeah. И сега тук имаме трета четка. Ето. Хайде, стига толкова страче. Хайде са другочета. Пробвай с някакво. Не можеш да рисуваш куче с такива. Хоп! А, така със хоп! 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 Виж какво става, когато върху единия цвят капнеш друг цвят. Ако сложиш пък силио, мале... Виж как се върху, ви се върху върху другите. Точно така. Да, да се разбира. Това е задачата. Хубаво! Виж как хубаво се разделят цветовете, когато върху ето този капнеш друг. Хоп! Виж какво става. Хоп! Бяло. Хоп! Хоп! И сега ще направя тук едно друго изкуство. Виж. И пак слагам жълто. После слагам червено. И показвам. Хоп! Хоп! А, стана да звезди. А сега... Гледай какво става тук. Хоп! Уау! Сега побеля. Чакай малко жълто. Гледай какво става. Уау, как се разделят цветовете. Мале,
А зелени нямаме. Нямате си, защото нямате... Чаша. Чаша няма. Забъркане чаша. За боин. Виж как ми става бяло. Хоп! Уау! Хоп! Хоп! Може ли тук върху твоята язда, Слава? Хоп! Йоха! Сега аз тук слагам червено. След това ще сложа синьо. Цяло цвете нарисува как се казва. Йо! А, така, добре! Стига това. Добре, аз съм ще синьо малко, синьо нямаш. Имаш. Жълто няма, каже. Я жълто се служи малко. Чакай, служи тази четка тук. Чакай, че сега тук моето изкуство да... Сега се надпреварваме кой какво е изкуство има. Разбира се, че тя е по-детайлна от мен. Ето е едно зелено. Виж как се разливат и се смесват цветове. И как остават всъщност, като се смеси цвета, как остават? Ето къс служи. Различните нюанси. Мале, мога да правя лилаво. Мога да правя синьо и зелено. Ага, всичко ми е позеленя. Йо, добре. Искаш ли друг лист сега? Ето виж, нов. Ново платно. Ново платно за рисуване. Това са... Мале и сът. А това е такова широко. А този цвят какъв е? Който ти сега рисуваш? Това е жълто. Жълто ли е? Да. Не ли оранжево? Оранжево? Не е ли синьо? Или кое е синьо? Оранжево. Да не би да е синьо. Оранжево е. На кое е синьо? Кое е зелено това? Кое е зелено? Е, това е зелено. Това е зелено. А оранжево, а това е синьото, това е червеното, това е лилаво. Измори се малко. Добре, сега искаш ли да си измием ръцете и да поиграем на една друга игра? Съгласна ли си? Добре, за целта обаче отиваме да измием ръцете, защото ние тук всичко затваряме. Тук сега всичките ги поправяме. Картините ще съхнат. Да. И картини, е така. Малко не ми е устойчива маска. Плочинките ще съхнат. Ето там ще съхна пълченки. Добре. Сега ще изиграем на една игра на столна. С едно пътешествие, с едно зарче. С едно зарче. Едно пътешествие, с едно зарче. Едно дълго пътешествие, с едно хубаво зарче. Ето ще ги изчегърчам. Може би... Вие идва ли сте тук до сега? Не, аз не идвам в началото, като откривахте филе. Да. Ами може да си измия ръчичките долу, защото тук с мокри кърпички. Не знам как предпочиташ. Долу не е много... Но пък има чешпичка. Може тук с мокри. Както да. Както решиш, че ще е окей. Много бъде, много бъде, много бъде, много бъде, много бъде, много бъде. Да, добре. Не само тия неща ще махнем боите. Да, и не си. Е, там ще ми сложа. Да, сложи ги, тук не е много жилима. Да, сложи ги, тук не е много жилима. Да, сложи ги, тук не е много жилима. А, боиш ще ти сложи ги, тук не е много жилима. Кога ще имате пак? А, он е съвсем скоро. Само, ще ви кажем. Тогава ще правим други неща. Добре. Виж как се случи, че аз не съм на работа и мога